Продължава синята атака. Боримиров достигна топката. Има ли кой там да я отиграе? Да видим дали това няма да бъде 1-0. Ето е най-добрата голова възможност за Левски. За да се стигне до този удар, трябва да похвалим и Даниел Боримиров за това, че много предвидливо видя къде върви фалцираната топка и че ще остане в игра. Феновете запяха, вероятно се зарадваха на това, че слънцето все пак проби през облаците и огря стадион Васил Левски. Грубо нарушение сега на капитана на... Грубо нарушение, което вади ЦСКА, вади капитана на ЦСКА от игра. Тодор Янчев имаше един жълт картон, а Антон Генов бърка в джоба и виждам картона с жълт свят, който автоматично ще се отсвети в червено. ЦСКА ще доиграва финала с човек по-малко, заради това струва ми се напълно необмислено влизане на Тодор Янчев. Шампионите от ЦСКА остават с 10 души на игрището. Става трудно за ЦСКА вече с човек по-малко, въпреки че примерите в футболната история са подсказвали какво ли не. И виждате как Даниел Боримиров открива резултата от статичното положение. В 52-та минута Левски повежда на националния стадион Васил Левски. Така едно закъсняло, едно необмислено защитно действие доведе след себе си две злини за ЦСКА. Първата е, че червените останаха с човек по-малко и веднага от статичното положение, от прекия свободен удар, бяха наказани след доброто центриране и отличният удар с глава на Даниел Боримиров. Левски ЦСКА 1-0. И в тази ситуация опита на Даниел Боримиров си каза думата. Той беше изключително съобразителен. Тиаго. И загуби много лесно от Телкински. Той веднага търси Валери Домовчийски и какъв пропуск на нападателя с номер 17 в синьо. Валери Домовчийски с възможност да реши мача в този момент. Овладя топката, отправи удар. ЦСКА е по-активният тим и опитва да се върне в двубоя, макар и с човек по-малко. И Брахим Агай, колко метра премина само рейтна, и Брахим Агай, удар с десния крак и Иванков спасява, не е завършил атаката на червените. Муджири към Тодоров. Бенуа, кое опитва своя шанс от далечно разстояние. По-скоро центрира топката, отколкото да отправи удар, и за Иванков нямаше проблеми. Опасен е Ибрахим Агай. Вече заострихме вашето внимание към неговите включвания от втора позиция от дълбочина. Сега да видим Чиликов какво ще стори. Има възможност да подаде. Ще стигне ли кораж на Валери Домовчински да нанесе решителния удар? 2-0 за Левски. При ответната контратака на сините. 2-0 в 75-та минута на финала за Купата на България. Изхода на двубоя ми се струва, че е вече предрешен. Ето как топката стигна до играча с номер 17. И вижте как хладнокръвно той преодоляхме Марук, за да нанесе с по-слабия си, с десния крак, този кошмарен за футболистите и за привържениците на ЦСКА удар. Левски повежда с 2-0. Тук има някакви проблеми с агитката в червено. Веднага беше изпълнена го и удар. Муджири отново центрира и Брахим Агай се размина с топката и Антон Генов отсъжда дуспа за нарушение на Елин Топозаков срещу Ибрахим Агай.